Его той бат Миро от Менгишево, министъра на финансите. Миро, виж бе! Его той зетя, пак също от мен. Чакай, ти още не си чакай. Той пак зетя от Менгишево. Гюнай, показвай се. Его, той Гюнай пак от Менгишево, най-големия майстор за всичко. Фаянс, терикот, алес. Его, той пак зетя. Той бате Миро. Министър на финансите Бойко. Его, тази къща правим изолация в момента. На свършване сме. Его. Момчета бачкат. Его. Град, показвай се 1 минута, 2 минути. Миро, изпращай много поздрави до България, бе. Изпращай. Гюнай, Его Гюнай от Пенгишево. Изпраща много поздрави на всички. Главният ръководител. Пастор на спорта. Ръководител на бригадата Гюнай Рамаданов Черкезов. Той ми е зета на Гюнай зета той. Его представя ви втория майстор след Гюнай, Миро Митков Андреев. Да ви представя. Его той зета, моя зет. Опа, той дето иска оная. Няма да кажа. Не давам. Патко, нори къде е, боженам? Вече спирам, бате, защото много хубава клип стана. Да се показва той, бе, 2 минути. 1 минута. Ела, бе, 1 минута, бе. Taçak, bir dakika kaldı. Güney yanına git azıcık. Nuri abi geldi. Günay'la ikisi çalışıyorlar. Ето Мирото хвърли кофата. Какво направи, бате Миро? Опа, Севдин иска малземе, свърши вече. Хвърлиха кофата на земята. Аз тук... Cengiz daha Его, аз тук буркам. Его. Окей, tamam. Hadi. Biz de